Здравейте всички. Първо искам да ви питам дали се чува добре. Последните да добре. Окей. Първо да ви благодарим, че дойдохте в този съботен ден на нашия семинар за обективна база данни. Надявам се да ви е интересно. Първо няколко думи за нас двамата. Аз казвам Николай Филипов. Съм един от управителите на учебен център SoftCAD. Нашата дейност там, освен да провеждаме лоци и курсове по софтуерни технологии, е да разучаваме нещата, които са, така да се каже, на гледане на вълната, технологиите, новите неща. И днес аз заедно с колегата Данил Алексей ще представим две обективни бази данни, CloudDB и TrueMongo. Здравейте от мен, много се радвам да ви видя тук на нашия семинар. Аз съм Данил Алексиев, софтуерен консултант в Axway България. Също така съм един от лекторите в център SoftCAD. С автор съм на книгата Въведение в програмирането с Java. И днес моята задача ще е да ви представя MongoDB. Основните теми, които ще потече днешния семинар, са първо, понеже и CloudDB и MongoDB работят с JSON обекти, които са вид документи и поради тази причина те са били популярност също и като документна ориентирана база данни. Затова първо ще разгледаме какво е специфично за този вид база данни. Понеже и двете работят с JSON формата данни, ще направим кратко въведение в този формат. Ще запознаем след това кратко въведение с CloudDB, след това ще представим MongoDB, накрая ще направим сравнителна характеристика на двете бази данни и ще представим примерно приложение. Мисля, че няма какво да влезе. Лично сте изпуснали седете. Ние се запознаем с CloudDB, което е основната задача. Е добре да въведем няколко понятия, които ще ви полезни от тук нататък. На първо време, Николай спомена, че CloudDB и MongoDB са документно ориентирани бази данни. Какво значи това? Значи, ако приемем, че в релационните бази данни основната информационна единица е таблицата, то в документно ориентираните бази данни основната информационна единица е така наречения документ. Документът се съхранява в JSON формат, който ще обсъдим малко по-късно. Какво печелим, използвайки документно ориентирани бази данни? На първо място, заменяме доста бедната възможност за изразяване на обекти структура, ред, който е с фиксиран брой колони, с фиксиран тип, фиксирано наименование, с много по-мощната структура документ. Документът ни дава варианти да изразяваме нашите обекти много по-точно, много по-интуитивно за някой, който се занимава с програмиране на обектно-ориентирани езици. Също така, нещо много важно. Документите позволяват в тях да има вложени документи и масиви. Нещо, което в релационните бази от данни няма как да направим. Какво печелим от това? На първо време, това значи, че сложни иерархии от обекти, каквито използваме ние в бизнес логиката на нашите приложения, могат да се запазват на едно и също място в базата и лесно да бъдат извличани след това. Представете си следния пример. Ако искаме да направим приложение тип телефонен указател, имаме човек, който иска да има някакъв телефонен номер запаметен, телефонният номер може да бъде GSM, може да бъде стационарен, може да бъде служебен. Ако това нещо трябва да го разгледаме като релационна база от данни, това са минимум 3 таблици с 2 връзки по нещо. Нали така? За да извлечем цялото нещо, ни трябва 2 джойна, което е много скъпо като операция. При документно ориентираните бази от данни това ни представлява един документ. Извличаме го с единична заявка. Второто нещо, което печели. Всички се занимавали, или не по-голямата част, с някакви ORM технологии, нали така? Тоест преминаването от релационния тип на данните към обектно-ориентирания, който ползваме за програмиране. Знаете колко проблеми може да създаде това? Да не говорим, че е допълнително писане на код. Използвайки натуралния за обектно-ориентирания програмист
формат на документа, това нещо се свежда до минимум и работата ни е много по-лесна. Понеже казахме, че документно-мотивните бази данни представят своите данни в JSON формата на данни, JSON формат данни, като поведение представлява за тези, които не знаят. Наобщо казано, един JSON обект представлява двойки, ключ и стойност, разделени с точка и запетая. Сега, ключът представлява един стринг. Тоест, виждате, първо тук ключовете са само някакви стрингове, наименованията, като стринг данни на съответните ключове. Вече стойностите могат да бъдат масиви, могат да бъдат числа, могат да бъдат стрингове, могат да бъдат и други JSON обекти. Това е в най-общо казано, това е JSON формата на данни. И сега ще направим кратко въведение в CouchDB. Първо ще запознаем с това, какво представлява CouchDB. Ще посочим някои основни преимущества на CouchDB и другите бази данни. Ще разгледаме как се създават, обновяват, скриват документи, как можем да ги извличаме от базата данни. С това ще разгледаме как можем да правим някакви по-сложни заявки, как да създаваме люта, конфигурации. Ще разгледаме модела на конкурентност в CouchDB. Ще разгледаме репликацията в тази база данни, която е едно от най-силните предимства. Ще видим кога трябва да ползваме CouchDB и кога не трябва да ползваме. И накрая ще сложим някои ресурси, на които на полезност това може да разгледа да прочете повече. Така, най-важното за CouchDB, най-големите преимущества. Първо, както казахме, данните съхраняват в JSON формат. JSON формата е много добър в днешно време в Web, защото JavaScript работи много добре с JSON формат данни. И JSON формата е структурен формат, който почва да взима на последната мощия на текста. Второто най-важно предимство е, че имаме HTTP интерфейс. Тоест, вместо да инсталирате разни драйвери, както го други бази данни, имаме HTTP заявки, чрез които вие можете да работите с база данни. И не само това, а също отгоре имаме RESTful API. Тоест, в зависимост от заявката, HTTP заявката, която изпращате, базата данни разбира дали искате да взимате документи, да слагате, да премерите или да изтривате. И когато искаме да постояваме индекси, тук и въобще когато искаме да слагаме по-сложни заявки, езика е JavaScript. За разлика от операционните бази данни, тук няма SQL, няма някакъв друг език. Всичко се пише на JavaScript. И ще видим малко по-късно, че CouchDB предлага един доста прост и интуитивен за работа интерфейс. Така, казахме, че документно-мотивните бази данни са без система. Какво искам да кажа? Имаме формат на един документ. Във всеки един момент може да добавим ново поле или да сменим типа данни на някакво поле и това по никакъв начин не пречи на работата на базата данни. Тоест CouchDB продължава да се работи. Абсолютно никакъв проблем. Нямаме някакви дефинирани схеми, както в операционните бази данни. Не се налага да правим някакви alter statements и така нататък. Разбира се, вече по-нататък кода, който работи с тези данни, трябва да има предвид новите полета, но за базата данни това не е никакъв проблем. Сега, тук съм показал един типичен за CouchDB документ. С червено съм обградил двете поленца, които CouchDB служебно добавя за вас. Тоест, извън данните, вашите данни, CouchDB добавя две полета. Едното е ID, а другото е Revision. Сега ще ги разгледаме малко по-детайлно какво представлява. Първото ето ID. CouchDB е база данни, в която всеки документ си има ID. Тоест, за да вземете даден документ, трябва да знаете ID. Създадете ли документ, вие трябва да окажете точно на кой адрес той да се сложи и с какво ID. Тоест, ID-то на документа класифицира начинът, по който вие можете да го достъпвате. Да го модифицирате и да го изгивате. Така. Сега как можем да работим в базата данни? Как можем да създаваме документи, да изгиваме, да изгиваме?
Преди да ви кажа за това, ще кажа няколко думи за REST протоколът, REST архитектурите, не знам дали всички са запознати. В REST основното нещо, което се движи, всичко е ресурс. Имаме ресурс и когато искаме да модифицираме този ресурс, т.е. искаме да добавяме, да записаме в него, искаме да намерим HTTP от зарядки. Когато искаме да вземем от този ресурс, някакви данни да изличаме, изпълняваме HTTP get зарядки. Когато искаме да изличаме, изпълняваме delete зарядки. Тоест, по вида на HTTP зарядката, разбираме какво точно искаме да правим с този ресурс. Знаете, HTTP зарядката бива от post, get и така. Тоест, това дава един много лесен начин да работим с тази база данни. Вместо да викаме някакви специални процедури, някакви специални колове, мапите и така нататък, в зависимост от заявката, от вида на заявката, ние боравим по съответния начин с нашия ресурс, с базата данни. Сега, кой точно е ресурсът? Ами, това вече зависи от URL. И сега ще ви демонстрирам съвсем накратко как се прави. За да не говоря само. Сега, първо, за да създам базата данни, CouchDB предлага един много хубав административен интерфейс, с който много лесно може да работите. Ето как се глежда, казва се Python и сега аз ще създам една база данни. Днес ще демонстрирам примери с разни стоки, количества, ще търся стокс. Great. И сега тук мога да създам документи, да регистрирам и така нататък. Сега, понеже когато пишете код, вие ще трябва да правите заявки чрез вашия код. Get post. Затова вместо отсъквам тук, аз ще правя самите заявки, за да ви покажа как става. Вижда ли си това? Така. Тук съм сложил един tool CURL. CURL, това, което прави е да прави заявка към даден сървър. Изпраща данни към някакъв сървър, като с тиренци Хикс показваме вида на заявката. Сега, това, което искам да направя е да сложа документ в моята база данни. Моята база данни се казва Stocks и първият документ съм откръстил едно S и съм го сложил в файла simpledoc1.json. Ето тук. Много по документ. Това ще го направим сега. Който показва, човека не е коя си дата, колко пари изхарча. Това. Да бъде по-простичко. И сега, какво правя? Правя put, защото искам да вкарам в моята база данни. Показвам URL на базата данни, показвам името на базата данни, stocks, и накрая оказвам точно как да се казва документ. Това едно S, всъщност, е името на ресурс. Това ще бъде ID-то, което говорихме, на моя документ. И с тире да оказвам къде са данни. Този файл, който ви малко показах. Така. Виждате, че когато направим тази подзаявка на този адрес, отговорът, който ни върна CouchDB сервера, отново е JSON формат. Тоест цялата комуникация се извършва в JSON формат. И какво стана? Казахме, че сме създали успешно такъв документ. ID е това, което ние сме казали, едно S. И CouchDB ни върна поредния division номер. Тези division номера са много важни, когато говорим за конкурентност. И по-нататък, когато обновяваме нашия документ, ще трябва да знаем този division номер. Но за това малко по-нататък. И ето, ако дойдете тук в административното приложение, ето го нашия документ, и то създаде. Тези две поленца с
служебни добавени такава ще би. Разбира се, когато е за експеримента, когато ще да го разцъквате, ако е по-удобно, може да се дадат документи от тук. Има new document, попълвате някакъв JSON документ, виждате, ID се генерира за вас автоматично и от тук също може да се даде документ. Така, сега, следващото нещо, как мога да го изтрия този документ? Ами, много лесно. Просто сменям модерна заявка. Сега, тук една малка особеност. Веднъж създава един документ, когато се дава един годишен номер. Когато искате да модифицирате този документ по-нататък, искате да го обновявате, искате да го изтривате, искате да правят някакви атачменти към него, това после ще видим, вие трябва да работите с актуален годишен номер. Това е свързано с системата за конкурентност на CouchDB, защото когато някой човек работи едновременно, тези годишни номера имат голямо значение. И затова, когато изпълнявате delete заявка, вие трябва да знаете актуалният годишен номер. Че аз мога да видя. И сега какво искам да направя? Изпълнявам HTTP заявка, като delete request, адреса на база данни, моята база, този документ. И в параметър добавям номера на визия. И в този случай документът вече изтрива. Просто сменям типа заявка. И това не виждам номер. Толкова. Един въпрос може ли? Да. На ония предишния екран. Да. Когато е заявка, когато беше създадена ревизията, първоначално беше 1.9.2, така да какво да стана 2 нещо. Как стана това? Стана 2. Защото аз го отворих през административния екран, през тук. Да. Значи аз дори не съм го изтикнал, просто си мисля, че аз съм правил промени и слагам нови ревизии. Първо въпрос. Защото в действителност CouchDB не го изтрива, а го отбелязва да се изтрива. Това малко малко. В действителност, дойше тук, документа го няма. И вече е скрит. Но в действителност, документа не се изтрива, отбелязва се за изтриване и се дава новата ревизия. Той някой да чете съставата ревижен номер, завършва четене, конкурентно, той ще може следващото да го прочете. Но това само с конкурентността ще говорим. Колко време ще може да го прочете? Докато не направим компакт на базата данни. Тоест, докато не направим така, че старите неща да изчезнат. Тоест, нас зависи операция. Да, ето тук си има компактна клина и старите данни се зачистват. Това ще говорим към края, защо е точно така. Не питайте, точно. А другото е уникалните имена на документите, как има ли генератор на такива? Да, много добър въпрос. Значи има и много лесно се получават тези ID-та. Тоест, просто правим един get request. Мисля, че така се казваше. Това е генератор. Може да се ползваме това ID. И силно се уникална за цялата. Това е първо, да. Но това означава, че трябва преди да запишем обекта, този документа, трябва да се обърнем към базата данни, стегнем ID, това да го запишем отново. Ако искаме ID-то на уникално, да. Няма начин да го кажем генерираме, ми говорим Може да с производство. Да. Почти всички езици има шапи за генериране на уникални ID. В смисъл в Java, В смисъл, извинявам се, че сте притесвам, обаче проблема не е толкова, защото аз ако имам една виртуална машина, мога да се използвам генератор. Тем две, мога да вдъхам много сериозно. Да, прав си. Но това е. Ами затова е хубаво да ползваш този генератор. Да, това означава два рамката само заради ID. Няма ли вариант на правото записване, който ми е... Така е пут с празно и да ми върне ID. Не, направо да ми карай. Буквално вариант има. Добре. Даже да го казвам.
Значи правите некод, правите пост. И не оказвате ID-то, само сток с наримето на база данни на плана. И правите пост за. Той се генерира по-скоро същата. Ще ми го върне на това респонс. И ще го върне в респонс. Това беше. Това е начин. Така, сега, продължаваме нататък. Така, сега аз този документ ще се го върна. Много. Защото ще го бяга после. Въпрос, няма ли да дели, че там да седят база данни все още? Има много не е толкова просто. Трябва да го правя, да загубя много време, защото ще го правя пак. Целата просто не е виждам. Има такива документи, че не искат. Става по-бързо и по-просто. Но има начин. Така. Сега, как може да прочетем документ от базата данни? Малко ще изтрия. По същия начин показваме името на базата данни, показваме името на документа, ID на документа, ето го, и просто правим get HTTP зарядка. И ето го документ. Сега, нещо разбира се, понеже get request може да го ходите и в базата. Така, ето го. Сега, защо го показвам това нещо? Защото Защо показвам това нещо? Защото формата, който се връща при get HTTP заявка, не е JSON, а е текст. Това се прави с цел, знаете, когато отворите някакъв XML някъде, отваря се някаква специална програма, паса се по някакъв начин. Тук формата на данните е текст. Не може спокойно да се визуализира база. В момента ще можете да вземем кратерна втора ревизия. Също на четвъртък. Това е само парол, но в принцип става така. Параметър, казваме, само че трябва да знаем ревизията. Значи това първото колко пъти документът е бил апдейтван. Обаче това тук, следващото, това е хеш стойност от нещата, които се съдържат в документа. Да, хеш от всички стойности на документа. Като чексо, да. И сега... Добре, това почва, защото сега... Тук е така. Да, беше в момента но може да, за това въпроса, в параметър се слага равно на... Пишеш номер, че това е готово. Друго, което е компактен базата данни там, както стари телевизии, се плаваме също се заминат. Да. Тези, които са отбелязани за изтриване, тези, които са стари, си изтриват. Когато се компактен базата. Последно забравих да кажа, ако искате да направите апдейт, т.е. искате да обновите документа, правите отново подзаявка. Тоест, примерно, правим готов документ, който го добави и тук вместо 50, слагам 70. И го променям. Сега, ако искам да го апдейтна, изпълнявам пак подзаявка. Така, сега предварително да кажа, че това нещо няма да мине. Защо няма да мине? Защото има апдейт конфликт. Тоест, когато обновявате, вие трябва да знаете актуалния ревижен номер. Това е заради конкурентността. И, както казах, това става като... Няма за последен ревижен. Няма да съжаление. В смисъл, за съжаление, и аз търсих такова нещо, но просто вече няма. Даже две заявки на прати на един 14 заявки. Това си спомням бяха към Да, точно. И сега, каквото е ревизията, това е апдейт специално, че трябва да вземете това нещо и в момента, с който ще апдейтвате, тук да се сложите. Това е малко по-добре.
Да. В смисъл трябва да имаш актуалния виждан нови компонент. Това може да няма, актуалния виждан нови. Трябва да има вече. Да, не ще се съгласи. Защото казвам, че си има лес, т.е. може мачка да не има. Ами, те си много служени, колеги. Само виждам. Няма никакъв мой да това са някакъв такава критерия скил. И малко те да разглед заради това. Ами, просто така е направено. Ама ще видим после, че има огромен смисъл от това. Просто да... Ами, значи, както показах и тук малко по-нагоре, това може да е част от друг заявка. Тоест, както е. Тоест, ето тук, ще е част от заявка. Да. Идеята е, че вземеш документа от базата за редактиране, той ще се съдържа последния ревижен. Редактираш го и същия този документ го качваш пак. Точно. Няма да ходиш да добавиш много павчики, за да го редактираш, ще трябва да вземеш последната версия. Иначе няма може да го промениш. Ти вземеш го, той в себе си, вътре този документ съдържа. Затова е по-ревижен, за да не може да... Значи, това ще го демонстрирам с един много по-графичен пример малко по-късно, но тук обикновено ви кажа, че си говорим за оптимистика към си. Тоест, надявам се, че ние, които мържаме промените, някой друг няма да къмитне отново. Добре, слага се следното. Конкуренцията се бъде към огромен документ и се това това среща. И стови за като ми кажеш компак. Спорим ми бъде с компак, става лично с компак. Така. Един въпрос може да закажеш? Разбира се. По-скоро отдолу, какво си ги, къде ги държи тия документи? Това въпрос. Мога да се направя шкари за си да редактирам файла. Значи... Не. Значи структурата не е както предълцовните бази данни, файлове и така нататък. В смисъл, това пак са скъпи файлове, но структурата е без дърво. Всичко е организирано като без дърво. Бе плюс дърво, трябва да се точи. Ще го покажем тази малко. Така, сега. Ключ по един. По един, да. По един и местата са тези структури. Така, сега. Като видяхме вече основните операции, как се създават, изтриват, клонират, елементи и така нататък, време е за малко по-сложните заявки. Сега, тук си може да бъде шок, обаче тук няма, като работи базата данни, с нормални решения, не се поддържат някакви сложни заявки. Тоест, вие трябва предварително да си направите всичко необходимо. Тоест, трябва да подготвите данните, които ще ви трябва. И трябва да ги подготвите под формата на вютата. Вютата в CouchDB представляват някакво множество от документи, някакво подмножество от документи и евентуално данните са редуцирани. Поемам предвид и пълно изтакнали сте, както е в случая, всички суми, които човек е платил за даден ден и сте намерили сумата. И това представлява едно вю. Сега, как се построяват тези въпросите, които се говорят? Техниката се нарича MapReduce. MapReduce техниката представлява две функции. Една се казва Map, друга се казва Reduce. Те се пишат на езика JavaScript. Направите ли MapReduce, изпълните ли тези две функции, за вас се построява view. Тоест, кои са много дърво, специално за това, което да съдържа данните, които на вас ви трябва. И с това вие по супер бърз начин може да се получи всичко, което трябва. Така, сега отново ще демонстрирам, за да говоря само малко. Първо, какво представлява едно view и как изглежда един MapReduce. Сега, тук надявам се вижда. Добре. Това е едно view, как изглежда.
Виждате ли всички? Така. Функцията map трябва да съм направил възможно най-простото. Напочнем малко. Първо, вютата те се описват пак от JSON документи. Всичко е JSON. И не просто документи, JSON документи, ами на обикновени HTTP документи. Тоест те стоят на базата данни, излагат се по същия начин, пак с request, пак си имат ID, пак си имат revision, всичко, което важи за нормалните документи, важи за тези така наречени дизайн документи. Дизайн документите съдържат нашите вюта. Сега, по-особеното е само, че ID-то ни започва с долна черта дизайн и не горна черта. Тоест аз понеже тук съм си направил вюта, които да сумират разни стойности, човека колко пари е плащал, наляво надясно, това вюта съм си докъсти до сумата. Но, пак казвам, по-особеното е, че трябва да почва с дизайн. И сега, като следващ елемент в този документ слагате views. И сега, вюто, което аз съм написал, както казахме, има две функции. Map и reduce. Map. Това, което трябва да направи map, е да възпроизведе двойки, ключ и стойност. Как да прави това? Чрез функцията emit. Тоест, вие може да имате всякаква къстъм бизнесовете в това map. Тоест, може да селектвате нещата, които не са това. Примерно, в случая съм да намеря човека колко пари е платил за всички дни. Тоест, това може да се представите малко като аналог на селектора в операционните бази данни. Но просто тук винаги връщаме двойки и ключ и стойност. Сега мен, това, което ме интересува тук в случая, е деня, в който човека е платил, това ще бъде моят ключ и стойността, която той е платил. Map функцията се изпълнява за всеки документ от базата. Точно за всеки. След като се изпълни map функцията, преминаваме към reduce. Тоест reduce е операция, която получава ключове и стойности. И идеята на reduce, както гласи името му е, да намали резултата. Тоест, ако имате списък от някакви суми, както е в случая, трябва да върнете примерно едно число или да върнете нещо по-малко. За това служи reduce. Сега, не е задължително да има reduce. Не е задължително да пишете reduce. Ако имате само map, той върши работа, само map. Тоест, когато искам да направя да селекна сумата на всички пари, които човек е платил, правя map, който връща всички суми и с това правя един reduce, който да ги събира. Тоест, reduce вече път може да си го представите като аналог на агрегиращите функции, които са в операционните бази данни. Така, сега, докато map трябва да върне някакви неща чрез emit, то reduce просто връща единичен резултат чрез return. Включая връщам сумата на парите, които след е платил. Другото ще разгледаме след малко. Третият параметър на reduce. Не само. Да? Какво служи третия параметър на reduce функция? Да, добър въпрос. Понеже map може да прави повече от един емит. Тоест, тя може да върши списъци от ключове стойности. Освен това, map може да емитва като ключове, т.е. ключове, че може да не е стринг в емит, а може цял списък. Значи, reduce се изпълнява, докато не се получи единичен резултат. И затова, когато мине веднъж всички стойности върнати от map, казва, че това може да вика reduce много във всичко. Това, което е било получено на предишната операция. И тогава reduce параметърът е true. Тоест, това ще е някаква референция към функция, която ще се изпълни върху някакъв междинен резултат. Тоест, още едно агрегиране върху агрегираните вече данни. Точно така. И тези агрегирани данни се запазват отново в белъгъл за ефективност. И тогава, когато reduce е true, тези key и values изглеждат по малко по-различни неща. И просто се прави бранд за параметър, за да има на трудите. Така. Сега. Може да още един въпрос? Да? Функцията, колко вижда на моето връщаме съм от values. Да. Тоест се очаква values да имаме списък от values.
Да, значи едва values винаги е списък от някакви неща, защото на предишната итерация е минал map. И всъщност на нас ще ви върне за единки списък от отделно, които отговарят за това key. Не. Key е списък от килове. Values е списък от values. Извинявам се, тук трябва да е keys, да. Моя вече. Тоест всичко, което е върнато като резултати от map, се попълва в тези key и keys и values. Тоест имам два списъка. Точно. Да. Нали, ако трябва сега съм максимално точен, но няма да се детайли, да се го играете. Когато reduce е true, това keys е масив от двойки. Key ID, ID на документ. Това, нали, те се знае, който искам да го да ходи там нещо. Така. Сега, как да добавя моето view? И трябва да добавя този целият дизайн документ и за тази цел много изпълнявам, тук съм си написал предварително една тук заявка. Така, само да уточня, това тук го правя, за да се види нали по-точно заявките, които правим. Но, много казвам, много по-удобно е вютата, да си ги правите, да е по-лесно, тук през административната конзола. Ето тук имаме Design Documents, може да правим нов и тук да опишем код и да го съхраним. Тоест, може тук през да наречения конзола. Сега, за да сложа този дизайн документ, отново правя от request, името на базата данни в дом-дизайн и понеже моят дизайн документ се казва SUMS, това и URL завършва по този начин. Изпълнявам това и, както и преди, просто добавих един документ. Нищо, кой знае колко особено. Но, когато вече се опитам да взема данни от него, чрез get, request, тук има една малка особеност. След името на дизайн документа пиша долна черта view и пиша на името на view, в което искам да извлека данни. Може да имате view за абсолютно всяка бизнес лога, която ви трябва. И да ви кажа честно, MapReduce е много по-мощен механизъм за конструиране на резултати от SQL. Много по-добър. Така, и като го изпълним това, ето получаваме 70, много толкова пари похарчва човека. Сега, понеже добавя само един документ, ще добавя още това, защото искам да ви изгледам друго нещо. Така. Всички заявки трябва да са предефинирани за сървъра. Или могат да се направя някъде заявка или да се изпълня. Ами всички трябва да са дефинирани като вюта. Тоест не може някой клиент някъде да реши да клика за нещо специфично и да става заявка. Не става. Трябва предварително да построи вюта, т.е. да направи пост по този начин, да се построи вюта, което отнема време. Това е един от минусите на каужите. Тогава вече да направи заявки към вюта. Това въпрос е нещо много работа правим, как ще има въпрос със сигурността. Ами, накрая ще го мисъл, едно постъпване. Така, сега, когато така, след като добавиш повече документи, които изглеждат по същия начин, имаха дата, в която човек е изпълнил нещо, някаква сума, виждате вито да напълна стойност. Сега, за да видим само как изглежда мап операцията, ще направя
добавя параметър reduce равно на false, той ще се изпълни само map, без да се изпълни reduce. И какво виждаме? Това, което е станало след като се изпълнило map, имаме ключове, които са дните, в които човек е попълнил разни неща. И валютата съответната стойност. Тоест, това, което написахме тук, това сме и получили. Сега, по дефиниция, в структурата, в която се записва това нещо, казахме, че е дърво, за това по-късно, се записва и ID. Това ще ви добави за по-лесно доста по-нататък, за по-лесно прождане. Така, какво ще стане, ако искаме да направим групиране по дни? Тоест, както в SQL, искаме да направим това група ID. Има си такъв параметър за това нещо. И така, набираме по дни суми. Затова е важно да изгледам какъв е ключа, защото направим главното, се включа. Ски е по-комплексен може стане. Моля? Ключи не е... Не. Да, ключа може да бъде абсолютно всичко. Значи аз точно в следващия пример ще кажа, че ключа може да е масив, може да е цял документ, може да е всичко. И в случая няма уникален. Тоест, вютата не е задължително по тях, че да е само стил или нещо, че може и всяко. Но се очаква, нали, все пак тия да бъде в един също форма. Ами да, обаче сега веднага ще демонстрирам, че ще имаме човек, които са в един формат, човек, които са в съвсем друг формат. Съвсем различен. Сега за да демонстрираме това, ще добавя такива документи, живи са, които деня ще бъде представен като масив. Вътре ще имаме друг документ, който ще представя точно човек какво се иска. С цена и с количество. Тоест е вложен документ. Така, в рамките от тези два документа в базата данни ето сега как изглежда вече това е по-сложен документ. Тоест вече имаме вложени документи и датата ще бъде вече масив. Сега, когато искам вече тук да намеря сумата, вече логиката, която връща, която връща сумата, вече става по-сложна. Тоест просто това е едно цикълче, което за всеки продукт да му взима цената и количеството. И намирам сумата и за този ден връщам тази сума. Тоест, пак и отново, лингвистицата, това е просто сума на това нещо. Тук имаш само два параметра на количество. Да, ами, да. Дали плюс не знам, че това е джански. Да, това беше такъв. Това е скрипт физик все пак. Да. Така, сега. Когато вече се опитам отборя с това бил, то се казва ID и T.
точно редовна стойност за тези новите документи, сложни. Как изглежда по-точно? Не е така. Тоест, ключовете вече виждате, че са по-сложни неща. Тоест, ключовете вече са насипни. Сега, ако реша да използвам другото view, това старото, предишното, няма проблеми, обаче то просто няма да се бере тези документи, защото формата вече тук е по-различен. Ето са тук да събере тези неща. Тоест, то ще работи само върху тези данни. Така. Тук само последно ще кажа, когато теча е масив, както е тук, когато направите reduce, виждаме, че тук вече имаме за всяка дата да има стойност. Но имате ниво на копиране. Просто предам едно, това е само по годината, сметне за всяка година колко се копира. Така всеки месец. И така по дни. Тоест вече зависимо от учебен месец, тук може да гледа ниво на копиране. Освен това има още доста параметри. Тоест имате ордер. Тоест как да ви подредиш. Да разбирам само, че аргументът, който езика на директор, правим обхождане на абсолютно всички документи, за да проверим. В момента, в който създаваме YouTube, да. Но създадем ли го веднъж, вече има отделно дърво само за YouTube. За всяко друг си има дърво. Добре, добавяме нов документ. Преди всички други са апдейти. Но това става пак много бързо. Да. Значи, този въпрос, настоящата презентация не съм заключил, за да стяга материала, може да дефинираме действия. Тоест, искаш да кажеш, ще кажа, освен това въпрос, имаме и валидейт декларации. И постоянно могат да валидират компютър, който влиза в някъде. Не. Няма. Тоест, за единствено приложение, число по-голямо от 0 или просто тези число, трябва да се опише дали е число. Да, трябва да се пише част от принципа, която да различа. Просто идеята тук е така, сега, преди да продължим, искам много важен момент тук, който пропусна да отбележа, че всеки документ може да се има attachment. Тоест, освен JSON данните, към всеки документ може да подкрепяте attachment. Attachment-ите могат да бъдат картинки, JavaScript код, HTML код и така нататък. Тоест, ето сега първо ще се сложа един attachment към моя документ. Тук ще сложа някаква картинка. Ето е тук. И тук казвам, че поствам някакъв шпек. Тук казвам това да не дам. Сега, понеже апдейтвам този документ, това е апдейт, тук трябва да посоча някакъв актуален държа нов. Това е малко трябва да се вижда, че постоянно трябва да се грижим за тях, но Първо трябва да се направи гет. Така. И ето, вече като отворим този URL, имаме вече attachment към нашия документ. Сега, тук много важно нещо, което искам да кажа, че е проблема точно тази техника на attachment-ите, т.е. че ние
може да слагаме на произволен адрес, тук да прикрепяме към CalGD всяки данни, като attachment. Ние може да прикрепим примерно HTML страница. Може да прикрепим всички необходими ресурси, необходими за тази HTML страница. Картинки, звуци, така нататък, други HTML страници, JavaScript код, CSS, така нататък. В HTML може да има JavaScript код. JavaScript е просто с JSON. Тоест, абсолютно цялото положение с ресурси, с JavaScript код, преди това сме построили вюта с съответната бизнес логика, може да бъде вкарано в CalGD. Тоест, това вече малко имаме разлика от традиционната текстовна структура, когато базата данни е нещо отделено и служи само за съхраняване на данни. За съхраняване на данни. CalGD в случая може да работи като веб сервер, който цялото ни положение да бъде тук. Всички данни. Тоест, нашия код, който изпълняваме, това е също един ресурс, който се съхранява като attachment. Ако ще дадете съдържанието на документа, attachment-ите в новата версия, за новия релижен ще се запазят? Да. Те са отделно се прикрепват към документа. Просто не мога да имам един релижен с един attachment и други. Може. Може ти, ако искаш да прикрепваш новия attachment ти, даваш новия релижен. Ето специфичен attachment, специфичен релижен може. Да. Значи ти виждаш, че аз съм тук, когато слагах attachment-та, освен на рело, казах точно за кой релижен. Това дума, че ако сега апдейт на документа и се създам нова релижен документ, и attachment ще се релижен и за него. Attachment някакъв. Да, има преди нещо да прикрепя за друга техника. Да. Значи ти кажеш за кой релижен искаш да добавиш attachment и да добавиш. Но има трябва да види, че някой да направи компакт на елемент. Стига с чеки, стая греси, т.е. стая греси, изчезва. И след това ние правим get, влезем да оказваме визията, вземем ресурса и толкова. Така, сега, искам да обясня съвсем накратко какво се случва. Как работи тази система с MapReduce. Имаме 4 документа. ID 1, 2, 4 с някакви дни, там някакви дати и с някакви суми. Това, което направих преди малко, беше, ще се опитам да намеря сумата от всички тези неща. Сумите, които човек е платил тези дни. Първо, когато изпълних map, CalGD откри тези документи и върна това, което човек е платил за въпросните дни. Тоест, върна двойки, ключ стойност, където ключа беше деня, а стойността беше съответната сума. Сега да не го обърквам, не съм рисувал дните, защото няма смисъл. Но това, което е важно, е, че стойностите бяха съответните сумички, които е платил човек. По-нататък, от тези неща минахме и чрез reduce операцията почнахме да ги сумираме. И накрая получихме крайния резултат. Тоест, вижте как се оформя структура на графа. Сега, защо това е по-добро от инновационните бази данни, там Select, Sum, Checkout, Spawn, Pair, да речем. Защо е по-добро? Защото по дефиниция това нещо много лесно може да бъде дистрибутирано. Тоест, може едната част на вашите данни да бъде на един сервер, другата част да бъде на друг сервер. И резултатът да получите на трети. Тоест, Betterworld ни дава една много хубава система, която може да бъде дистрибутирана. И затова CalGD е идеално точно с такива distributed environment. Така, сега съвсем накратко за вютата. Вютата са начина да филтрирате вашите документи и да изберете това, което трябва. Тоест, аналог на Select, в операционните бази данни. Представете вашите данни, това, което ви трябва. Освен това, вие може да ги представите чрез по специфичен начин. JavaScript кода, който виждате там в малфункцията, ми дава доста големи възможности. Тоест, първо, както последния пример, имах годината представена като масив, мога да разпределя, да бъде стринг. Или да направя някакъв друг формат. Няма значение. Тоест, може да промените представянето на данни.
Освен това, когато правите view, за вас се построява индекс. Тоест, за всяко view, което искате, по дефиниция се строи индекс. Тоест, мисли много дълго, което много бързо след това да отговаря на вашата заявка. И може да правите всяка вид калкулация. Това е така, защото пък в reduce функцията може да сложите всяка къстъм бизнесовата данни. Затова и MapReduce е така един доста по-мощен инструмент в сравнение с SQL State. Недостаткът е, както казах, че винаги трябва предварително да сте подготвили вашите данни. Може да правите реквести после за start key до end key. Може да правите групник. Има order, но за много сложни SQL заявки, то по-скоро не е сложни, такива, които постоянно се променят. Постоянно, когато променяте SQL, CouchDB няма да е ефективно, защото всеки път вие трябва да ребилдвате тези въпроси. Докато построени веднъж, те дават много ефективна структура, която много лесно може да бъде претърсвана, апдейтвана, изтрувана и така. Сега, следващото нещо, за което искам да поговоря, това е конкурентността. Отново, да бъдем поглед на това как се глежда в типичен документ. Казах, има много понятие Revision. Споменахме тук доста пъти. Сега защо да направим това Revision? Така ще ви демонстрирам с едно много просто примерче как двама човека апдейтват един и същи документ. Между само да кажа конкретно, за тези, които не знаят, това е когато двама или повече човека се опитват да обновяват едни и същи данни. Един и същи момент. Сега, нека имаме базата данни CouchDB и двама потребителя, Петинушка и Софрони, които разполагат с документи от тази база данни. В началото те разполагат с консистентни т.е. с консистентни данни и в CouchDB има това, което има в базата, те имат по тях. Сега да речем, че юзерът Софрони решава да промени неговите данни и решава да ги комитне в базата данни. Т.е. решава да апдейтне това, което е в базата данни. Сега, неговия revision number съвпада с revision number, който е в базата данни. Следователно, както видяхме преди малко, няма никакъв проблем това нещо да се случи. И базата данни се обновява с данните, които този потребител иска да запише. Сега, когато Терминушка промени нейните данни и се опита да ги вкара в базата данни, тя междувременно не знае, че някой друг вече е променил това. Променил е данните в базата данни. Двата номера, двата revision number не съвпадат и възниква конфликт. В този случай тя трябва да се изтегли съдържанието на базата данните от нея, т.е. да направи get. В този случай тя може изцяло да замаже промените, които са тук, или да ги мърче по някакъв начин, зависи вече. И когато тя направи това нещо, тя вече получава актуален revision номер. Тогава вече, когато тя се опита да запише мършатите промени, т.е. нещата, които са следи, нейните имат потребителство или нея, номерата съвпадат и тя комитва някаква транзакция, т.е. записва в базата данни. И както виждате, revision номера отново се обновява. Сега, както казахме, неприятен е момента, ако в този момент, докато тя мърча промените, някой друг много обнови съдържанието там. Но, казвам, тук говорим за оптимистик concurrency и се надяваме такива ситуации не се случват често. Сега малко, още повече за concurrency модела в CouchDB. Concurrency модела тук носи наименованието Multi-Version Concurrency Control. Какво ще рече това? Структурата данни, която имаме, както споменах, данните се записват. Т.е. това дърво, което се нарича append only. Данните се записват в края и когато обновяваме нещо, старите данни се записват като вече стари, нови и новите се записват в края. Защо това е по-бързо, отколкото на моята база данни? При релационната база данни, което е повечето, сега не мога да кажа всички, имаме така наречения лог. Тоест, докато вие пишете по някой ред, вие взимате лог за този ред
Когато другите се опитват да четат, трябва да ви изчакат вие да свършите писането по този ред, защото те иначе няма да имат консистентни данни. Запишете ли вие вършите вече лока, чат, и хората могат да четат. Но ето това време тук се губи. Тоест имаме ботъл. При CouchDB този проблем и с Multi-Version Concurrency Control е решен, защото хората, които идват да четат, те разполагат с така наречения sequence номер. Идват, отчитат с техния sequence номер, поредната версия, и когато някой реши да записва, на него му се дава нов номер, ново номерче, той се записва под този нов номер, но хората, които четат през това време, сега ще могат да се четат със стария номер. Тоест, няма забава, няма лок, няма никакви локове за почване тук. И заради това, CouchDB е по-бързо в това отношение. И малко ще навляза в детайли. Това представлява CouchDB. Всъщност това е един веб-сървър с B плюс дървото. Не знам какво е това, но B плюс дървото е структура от данни, където всеки елемент е някакъв списък, елементи, сортирани. В нашия случай това са ID-та на елементите. И в листата се записват данните. Тоест документи се записват в листата. Това, което е хубаво тук при CouchDB е, че документи се нареждат един до друг. Искате да изтирате някой, пак казвам, просто трябва да се изтират, не се изтират. И новите данни отиват накрая, когато имаме D. Защо е хубаво това нещо към въздействие? Защото им се създават дупки. Първо, изтирате в средата, това е някакъв нов документ, идва на пазното място и става хаос. Така винаги всичко се нарежда последователно. И четене вече става по-бързо. Това данни са наредени последователно, да те се четат много по-бързо. Толкова за структурата, няма да задълбочавам детайли. И последно ще се поговорим за най-хубавия фичър на CouchDB, а именно нотификация. За тези, които не знаят какво значи нотификация, с най-простички думи казваме, това е едни данни на един сървър, да ги имаме записани на някое друго място. Или нотификацията, по друг начин казано, да направим бекъп на едни данни на друго място. И, освен за бекъп, нотификацията в техника на CouchDB служи за синхронизация на данните. Значи, само една скоба отварям, имаме два вида нотификация, основно master-slave, която един сървър служи като мастер, той отговаря на всички реквести, той обслужва, той работи с данните, по него се чете записва, а slave е просто нещо, което служи като бекъп и от време на време той се синхронизира с мастер, за да отразява промените. Когато се получи слив в мастер, те се случват и slave почва да играе ролята на мастер. Като не се отправи проблема с мастер. Тогава той става slave. Така се будуват. При CouchDB обаче имаме нещо по-сложно. То се нарича мастер по мастер нотификация. Тоест, всеки компютър може да играе ролята да изпълнява функцията на база данни. Мастер по мастер нотификацията като цяло е нещо сложно и за CouchDB стои сложен алгоритъм, който изчислява на всеки един момент как точно се синхронизират две бази данни. Защото представете си, някой прави промени в едната, някой прави в другата. Трябва да се разбере кое е новото и кое е старото и да се репликират, т.е. се синхронизират двете бази данни. Това синхронизиране може да бъде двупосочно. Т.е. както е двупосочно, така е двупосочно. Какво значи това? Едната машина може да се синхронизира с промените в другата, но и тя самата може да се синхронизира с промените в първата. Тоест, те двете постоянно може да се синхронизират една с друга. Трябва да бъдат последния ревижен. Това е? Трябва да бъдат последния ревижен. Доста, не, по-сложно. Мисля, има и секвенс номера, които отразяват промените в базата данни и така нататък. Мисля, и вижда нали, значение, но по-сложно. Сега, защо репликацията е нещо толкова важно и защо това е много голямо преимущество на CouchDB? Представете си човек, който се занимава с някакво бизнес положение. Първо, както в моят бизнес, някакъв търговец, който откува разни работи. Той отива в офиса си, синхронизира си базата данни CouchDB, която има на телефона, с базата данни, която е в офиса.
Така той разполага с консистентни данни, с които може да работи и може да проверява всички необходими данни, които са нужни. Когато той обикаля пазарува, прави някакви транзакции, той отбелязва чрез своето приложение промените и ги къмитва в неговата локална CouchDB база данни. Тоест той продължава да работи. Така да е загубил връзка с главната си база данни в офиса. Човекът си работи, извърши си транзакции, всички приложения му работят и в даден момент, когато вече той има връзка с базата данни в офиса си, извърши си модификация, без дори той да оказва, че тя трябва да се извърши. Това се нарича Continuous Application. Данните се синхронизират, неговият телефон вече има промените, които се случват в неговия офис и базата данните на неговия офис вече има промените, които това направя. Транзакцията, които той извършва. Това дава ли възможност да купи? Значи, да, развити има точно заради това механизмът е толкова сложен. Масовата репликацията е много най-сложната работа. И да, това не минава винаги без наместа на програмиста. Тоест, има си такива конфликтни моменти, които програмистите трябва понякога да се занимават с тях. Но като цяло идеята е това нещо да става вътрешно. А да разбирам ли, че както казват, репликира си на телефона базата данни, че трябва да репликира цялата база данни, и да си я носи и след това да я върне да синхронизира в офиса? Не. Той на телефона си може да се репликира някакъв view, само което не върши на него работа. Тоест може с някакъв snapshot, с някаква малка част от данните, които са му необходими, за да му въдри неговото приложение. Така. Аз мога да направя вито за различните търговци и те си нямат. Да. И те се работят с телефоните, офлайн и в един момент се синхронизират. Това се отиват в офис. И това става дори без те да го разбират. Continuous Application точно това значи. Включите ли репликацията, т.е. синхронизацията на една база данни и друга база данни, без ваша намеса в точно определен момент, който се определя по някакъв начин, който това база данни е достатъчно отварена, собствената данни се синхронизира с тази база данни. И обратно, ако е посочна репликация. И това е даже би уникално, защото масовата репликацията е нещо, което другите бази данни го няма. Аз знам, че аз не може да се управлява масата не се има оверлот, което винаги го контролира също. И ние да си наложим нашата реализация. Ами до някъде може. До някъде може. Като цяло ти може да ги конфигурираш колко често да репликира, може да спираш репликация. Може да кажа, че този сервер винаги си готов при инвестиция. Знаеш ли това? Точно това няма. Ако искаш мога да проверя, няма знам за да кажеш това е по-конкретно за репликация. Като цяло всичко, което му казваш, тук е като съвети. Тоест, ти му казваш, това обаче, то се знае един момент, който се съветира репликация, това е ако имаш ситуация, в която приоритетите на единия сервер са новите данни, които искаш да ползваш, а на другия са стари, това прилича повече на сценарий Master Slave, отколкото на Master Master. Да, аз съм предвид, примерно, някаква банка трябва да съдържа някакви златни данни, които тя си знае, че това са талонните данни. Това трябва да бъде казано, че това са талонните данни. И дали може да се. по-скоро. Така, сега как се задейства репликация? Ами, много е просто. Това се един пост request към адреса на базата данни, .NOW.replicate, като един JSON инструмент, разбира се оказва source, базата данни, която е някаква локална база данни, и target, т.е. някакво отдалечено място виртуално, може да също машина да е също, ако се търси направим тека, на което и се репликира. И толкова. Репликацията се търси. Търси като параметър може да окажем continuous, т.е. това става постоянно. Ако искаме да направим двупосочна репликация, т.е. тази target машина също да синхронизираме и самите данни, изпълняваме същата заявка, защото сменяме source target. Също това. Още по-просто, през този интерфейс, тук си има репликатор, отиват някаква база данни, отиват къде се репликира, в случая аз ще репликирам локално, защото
може да съвърши нещо отдалечено, континуус, примерно, да се синхронизира постоянно. Това е разбрах, вкара много линии, което на точно се предложи, това е много база. Да, понеже няма такава база в локално, но той продължи да се създава. Каскадна репликация може ли да е? Каскадна? Да. Един, втори, той пък на друг. Да, само че в случая се нарича N master to master. Тоест един... Нямам предвид мастера, който да репликира на два слейва. Един репликира на един слейв, слейва е мастера за друг слейв. Тук са само мастер, всички са мастер. Тук е мастер to master. Зависи да си учиш. Аз не видях какво мастер to мастер да е. Както направи си изглеждаш мастер слейв. Като направи също от другата база. Ама аз не съм направил другото. Ти по същия начин може да си го каскадираш. Именно това Просто няма да правиш обратно. Мастер to master е, защото двете бази в момента работят. Тоест, аз мога спокойно на тази база, тук да си изпълнявам заявки, да се говоря с нея и така нататък. Това автоматично се върне в Basic промените, които се оттестват така. Да, когато се стартира репликация. Мога да се намажа тук колкото си искам. Стартира ли се репликацията в един момент, това тест-тъда ще добие вида на Basic. Ако е посочена репликация, вече ще се синхронизират. Тоест, новите документи в теста, които няма в Basic, ще запишат това. Затова казвам, че мастер to master. Няма еднопосочна репликация. Има, това в момента е еднопосочна, което направих. Добре, значи аз попитах, като направя нещо в теста, ще се върне ли Basic? Отговора беше так. Как това е еднопосочна репликация? Така, сега, това, което направих тук админа, е еднопосочна репликация. Ако искам да бъде двупосочна, трябва да ги разменя. Тоест, ето тук да сложа. Добре, сега, както сме направили Basic теста, мога ли да направя репликация от теста на някой друг? Да, по същия начин. И когато променеш на Basic, то се репликира в теста, пък оттам се репликира в другата. Така? Точно. Това е нещо въпрос. Сега за репликация. Това е, остана репликация. Може да се направи с едно движение, с едно натискане. Това е най-прост начин да излезе репликация. Аз в база данни не знам по толкова прост начин, да може да се